новия програмен период имаме почти милиард по-малко европейско финансиране. До сега имахме 2, сега е малко над 1. И за това всъщност ние трябва да мислиме за какви да са начините. Това, което всъщност ние планираме различното от досега, вие знаете, приключваме програмата с Европейска инвестиционна банка Транзитни пътища 5. В новия си формат тази програма би се казвала такава, поне каквато ние сме подготвили, тя се казва Европейски транзитни коридори. И тя включва именно тези направления, за които говоря, и Русе-Търново, и София-Калотина, и София-Видин, като стратегически европейски коридори, към които искаме да финансираме. В допълнение, разбира се, към основното направление, което е важно за нас, и това е автомагистрала Хемус. Така че от една страна това е, ние приключваме старата програма Транзитни пътища и това ще е в новия формат. От друга страна, и след тази голяма конференция международна, която направихме с Световна банка, вече имаме и официално потвърждение от по линия на Световна банка, че те могат да предложат малко по-различен модел за финансиране на пътната инфраструктура. Какво имам предвид? Тъй като целта е в крайна сметка да не обременяваме значително бюджета, тъй като трябва да спазваме бюджетната дисциплина, всъщност със Световна банка до края на годината да довършим новия модел и стратегия за промяна за плащането и използването на пътища. И именно новото финансиране за доизграждане на пътната инфраструктура, да кажем 1 800 000 000, които са ни необходими, за да изградиме магистрала Хемус, да дойдат с такова финансиране по линия на Световна банка, което да не е за сметка на бюджета и на бюджетното държавна гаранция, да бъде за сметка на бъдещи приходи от новата система, която въвеждаме, а именно за колите остават винетки, но електронни, но всъщност новото, от което очакваме в сериозно увеличение на приходите в бюджета, това са тол таксите за изминато разстояние, които да бъдат налагани на всички тежкотоварни превозни средства над 3,5 тона, минаващи през републиканските пътища. И всъщност това ще е един нов, различен, допълващ модел на финансиране. Разбира се, за това ви казвам. До края на година Световна банка ще ни предостави модела, финансовите модели и параметри. 2016 година ние трябва да проведем процедурите, да променим закона, за да въведем тази система, след което да изберем изпълнител, който да я реализира, да я внедри, да я тества, което ще е 2017. И реално от 2018 всъщност ще може да започне тази новата система да функционира от януари 2018. През това време ние трябва вече, въвеждайки едната система, да преговорим с гратисен период финансирането за другата и да започне малко по малко реализацията на тези проекти, за които говоря. Това е подхода, който ще следваме. Според мен със сигурност трябва да има корекция в винетките. Не знам дали е възможно да се приложи диференциран подход за леки и тежкотварни автомобили в диапазона, в който ние сме правили анализи, но не е логично и не е тотално дебалансирана десетки години системата на транспорт в България, тъй като аз даже дадох сравнителен анализ. Едно преминаване на тежкотварен автомобил приемаме, ако е 400 км транзитното преминаване през България, е 10 евро. Същия еквивалент на преминаване, сравнен с държави като Сърбия, Словакия, Унгария, Австрия, там сумите са от порядъка на 80, 90, 100 евро за преминаване, общо заето 10 пъти повече. И същите тези камиони, които преминават през България и плащат 10 евро, не са сърдити и нямат нищо против да платят 70 в Сърбия, 80 в Унгария, 90 в Словакия, 100 в Австрия. И няма никаква логика да си нанасяме такава щета, оставайки ги да минават почти безплатно през нашата държава, нанасят щета на пътната настилка, създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия, създават допълнителен трафик, тежкотварните и на всичкото отгоре. Този дисбаланс, сравнен между железница и такси за пътища, тъй като железницата съществува своеобразна тол система, наречени инфраструктурни такси, които операторите върху железопътната мрежа плащат на Национална компания Железопътна инфраструктура. Тези инфраструктурни такси, многократно съм казал, че са средни за Европа. Ние не сме нито най-евтини, нито пък сме най-скъпи.
Съблюдават се много стриктно от Европейската комисия, за да не се допуска скрито субсидиране на железницата през ниски такси. И на практика излиза 2-3 пъти по-скъпо да се превози транзит стока от единия край до другия край на България по влак, отколкото на автомобилен транспорт, което е абсурдно. То няма такава държава в Европа. Доколкото аз съм запознат, и колежката Павлова вероятно ви обясни, не чух точно, за България трябва да се въведе тол система. Тя е по-различна от винетната система. Вероятно ще бъде в комбиниран вариант. До 3 тона и половина ще останат винетките с някаква корекция на завишение. И тол система, която е той най-справедливия начин на заплащане. Плаща се толкова, колкото се ползва. Ами, ангажимента за провеждане на тази политика е на пътната агенция и на Министерство на регионалното развитие. Аз бих подкрепил изменение на стойността на винетките в полускъпяване, защото това е логично. Би трябвало за всичките. Винетките не са пипани от сигурно 10 години.